Здравейте всички от VBOX, аз съм Decay и това е първият ми клип. Той ще е туториал, в който ще ви покажа как да си направите една доста лесна, но и много хубава картинка с Photoshop. Значи правите си нов документ с тези размери, 1000 на 100. Запълвате го с черен цвят, после давате филтър, рендър и тук нагласите си го, не знам как се искате, дате OK. Значи сега трябва да сменим цвета му. Аз ще го направя някакво такова зелено. По-тъмно. Сега го намаля тук. Се получи така. OK. И сега си правите нов леер с черен цвят. Значи. И сега просто давате гумичката така да е. Горе-долу толкова голямо, може и малко повече. Така. И просто цъкате веднъж и така се получи. Но аз го направих много в страни. Створно. И ето. Получи се доста хубаво. Сега може да сложите някакъв текст и така го оставите, ще сложа текст. Окей. Значи, той шрифт е добре. Ще си напиша по-малко. И го големявам. Да се получи по-добре. Само ще да го големи още малко. Ще го сложа между тези два леера. Това е така. Тук ще го сложим на първиш. Ето така, да се получи малко прозрачно. Сега може това по ваш избор сложите. Слагам бяло и един пиксел. Ето как става. За доста бързо се получи прилично хубава картинка. Това беше от мен. Довиждане.